манастира тесен за моята душа е. Кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори: товара со черно, що нося отгоре, не ме помирява с тия небеса. И когато в храма дигна си гласа, химн да пея Богу, да получа раят, мисля, че Той слуша тия, що ридаят в тоя дол плачевни, живот нестърпим, и моята молитва се губи кад дим. И Господ сърдици затуля ухото на светата песен и херовикото. Мисля, че вратата на небесни рай, накъде изглеждат, никой ги не знае. Че не та скилия извожда нататък, че и света шумен пътят е по-кратък, че сълзите чисти, че вдовишки и плач, че путът почтен и на прости орач, че благата дума, че правото дело, че светата правда изказана смело, че ръката братска без гордост, без вик, подадена скришно на някой клетник, са много по-мили на Господа вишни от всичките химни и тропари лишни. Мисля, че човекът тук на тоя свят има един ближен, има един брат. От кои се склетва монахът отказа, че цел по-висока Бог ни тук показа, че не с това расо и не с брада мога да отмахна някоя беда. От оня, що страда, мисля, че канонът мъчно ще направи да замлътне стонът, че ближни ми има нужда не в молитва, а в съвет и помощ, когато залитва. Мисля аз и още, че овчарят същ с овцете живее на бек и на дъжд, и че моите братя търпят и го страшно, а аз нямам нищо, и че той е гряшно, и че ще е харно да оставя веч таз ограда тиха от света далеч, и да кажа тайно две-три думи нови на онез, що влачат тежките окови. Рече и излезе.